Добър ден на всички. Дата. 17 декември. След обед, след нощната смяна, преди да да работя, кощо ставам кафенца. Днеска ще продължа темата за харизмата, която я зафанах отдавна. Последния път почнах да говоря за пакета от радости, които може да имаме като нормални хора и да сравнявам всичките радости от нормалните човешки взаимоотношения и т.н. Тъй де, звънна ми по телефона. Чай спива кафе, се върна на мисълта си. Взема ли са? Пакета радости, които имаме като хора. И исках да говоря за временните радости от живота, които са нормални за всеки човек, и за радостите в живота на вярващия човек, на християнина, които някой път са нелогични за нормалните светските хора. И тогава направих едно голямо отклонение за блудства, прелюбодейства, за полови актове и всички тези неща, живот без брак, партньорски начала. И там говорих за отражението им в духовния свят, в духовните сфери. Т.е. че нищо не е безнаказано. Който иска нека да го гледа, защото много хора са невежи. Си мислят, че като се чукнат, като се пукнат, се бъдат гащи и това е едно физическо удоволствие. Не забравяйте, че страницата ми във Facebook, Баба Меца в матрицата, има подзаглавие Духовна реалност. Аз имам така една цел да донеса до ушите, до умовете, до сърцата, очите, разумите на хората някакви така духовни реалности. Тоест в нашия тъпия бачкаторския живот, или сега може сте и бизнесмени, кой вас знае, или някакви така да взимате стипендии, или да речем някакви ренти, имате много земи, много биткоини. Просто няма значение в нашия нормалния живот, плътския, земния, вечни стоености. Защото така или иначе този живот ще свърши, или ако ни отнемат всички неща, на които уповаваме, както казах в Псалм 4 стих 7, радост, която е по-голяма, отколкото радостта на разни хора, на които им се умножават житото и виното. Житото и вино, това е, става дума за продоволствие. Тоест, има ли такава радост? Как е свързана тя с вечните стойности, с духовната реалност? И ние като християни имаме ли я тази радост? Трябва ли да имаме Бог? Иска ли да имаме друга радост? Или като ни отнемат всичко и трябва да е, о, не спадна от гумите, кот беше, беше, ай ще се умира, край. Айде. Говори ли Библията за радостта? Тоест пакета от радости в нашия живот, той включва ежедневните нормални радости, рождени, придобивки, стало нещо знаменито, отървал се, т.н. Тоест придобивки, или се радваш, че се отървал от нещо, от някакви минуси, избягнал си катастрофа, някакви такива неща. Това е едната част на пакета. Това са времените неща. Обаче има и вечни. И там вече се развихрих за те наречените плътски вярващи, които всъщност ходят по разни църкви, в които всичко ми говорят е весело, радостно и т.н. и т.н. Момент. Теде, в Чешка република имаме сняг. Не искам извънят по телефона, сериозно. И си губя месълта. Бамецо, изключи си телефона, като записваш видео, само видеото. Стига тия телефони, стига с тия кафетата. Те наречените временно вярващи, които така с радост приемат словото, обаче нямат корен в себе си. Като стане напаст, гонение, съблазън, като стане неизгодно да си християнин, като вземат да те гонят, да ти отнемат всичко, да ти конфискуват, те се отказват.
Защото, вика, нямаха корен в себе си. Аз мислих върху това нещо. Нямаха корен в себе си. Значи имаме притчата на Исус, който взема някакво семе, фърля го и то пада на различни видове почви. Първата почва е не на нивата, пада край пътя. Това са тия, които са слушали. Да. Той каза, да, баба Меса каза там за радост си. Да, той каза, ако беше, га, беше от едното влез, другото влезе. Телевизор, че я напусне на гледа. И дявола минава и ограбва словото. Тоест, чул си го за малко. Влязло ти е само за малко във временната памет. В RAM паметта, операционната, в Рома не е влязло вътре, дълбоко са на тъпче. Враните го минават, го изкалват. Черните врани, знаете, демоните минават, цъка-цъка. Дявола демни, защото насякъде където са посели слово, тези хора ще дойдат до спасение. Имат шанс да дойдат до спасение. И освен земните работи, с които той се опитва, житейските удоволствия, на живота, нали, при малката на богатство, почивките, радост, голяма радост, ей, ние се снимахме на Дубай там, на някакво, вижте ме на Фейсбук, аз кое, аз ли ваш, тук там сме, едно смути да изпием на плаж, т.е. всички тия глупа работи, които ние ги смятаме за постижение, някой път се радваме, като сме постигнали нещо, което не е за нашата черга. Няма лошо и в тая радост. Принципно. Няма лошо. Бог е доста широко скроен. Бог е по-широко скроен от тесноградието на много религиозни вярващи по църквите. Това е положението. Но той си има ясни правила и закони, които обаче са много по-стеснени от, така да се каже, широко скорената диологична вакханалия, че може да справим всичко. Идем на пинса, блъскане такова, на много светски вярващи. Така че зависи съм дали си светски вярващ или си религиозен, свитайте и само. Само посмолитва, никаква радост, то не е за мен радост. Каква радост от секса? Айде, давай, гаси лампата и мъжо, давай да изпълним задължението, ръга, айде, няма радост, ете, джиките надолу и няма. Това е мъчение, но заради Господ ще го изтърпя. Това са религиозните хора, за тях няма радост. Обаче Библията говори много за радост. И другите светските, които за тях всичко, да идем тук, да наприема там, да така, да разкошествим деня, гощавките, облеклата, са направим, по широкия път да караме. Затова казвам, че има Бог принципи, които са стеснени. Имаш голяма, широка врата, широк път, мнозина там се тъпчат на хубавото, приятното Евангелие, имаш и стеснена. Но така ли, че Бог е по-широко скорен от разни религиозни хора и техните доктрини в някакви умирисани, мухлясали законнически църкви. Това е. Просто ви казвам като една идея. Е така. Та за какво говорим? Пак лирично отклонение. Баба Меца, като направиш и винаги изяжам под два шамана. И тък му свикам, ей, отървах се този път. Нима на бара и накрая един шут ми удръше. Отдолу, с кубинката. Баба Мецо, за което слушам, аз не знам. Голям съм мазохист. Убима. И имаме хора, които са повярвали. Другата почва е камениста. Тоест тя не е рохкава хубава, тя е камениста, не е изчистена. Но и там Господ се. Просто ти чуваш словото един ден в живота си. Ей сега както ти го слушаш, ти го чуваш. Аз един ден така го чух. Бях пълен с камъни. Камъни на омраза, неприемане на себе си, страх от другите, зависимо от общественото мнение. Не знаех какво е да приемам любов, да давам любов, да се обръщам към другите по име. Не знаех какво е близостта и нататък. Израснал там в някакво семейство, няма какво сега си хуля семейството, но просто имаме камъни. Не е хубава рохкава почва. И тя като паднат тези семена на словото, всъщност отдолу някъде има камъни, има, нали, или паднали на скала, отдолу имаш скала и на нея имаш малко пръст
И те нямат възможност да, това слово, тези семена, да пуснат дълбок корен, защото там пази долу скалата. Тоест, тази скала, за да имаме корен, тя трябва да бъде разбита. И аз това обикновено казвам, че това са предразсъдъците. Нашите предразсъдъци, нашите егоистични ръбове, така да се каже. И такива хора, нашите ползи и изгоди, такива хора вярват само когато е модерно, когато е изгодно. Само да стане неизгодно и направо са махат. И аз стои, снощи ви, най-вечер стои и си викам, и те вика, временно вика, вярваха, и къс става напъс и гонение, вика, отпаднаха, отстъпиха от словото. Напъс и гонение заради словото. Тоест, за да вярваш в Бога, Сатана, като не може, ти го укради още началото, като си го чул, той прави възможно, въпреки че доста си бетониран, или аз съм бетониран с разни глупости, егоистични неща, почвата не е кое знае какво, но Господ сей, защото камъните мои се извъртят, се свърлят. Няма проблем, има инструменти, копачи, маля, да награби някой сериозен вярваш с пророческа дарба, ще ти изръти кокошарниците. Ще зачудиш. Ще зачудиш. Отдел мене толкова мръсотия, бре, не знаех за себе си, че аз съм бил такъв мръсник. В бункера долу ма ръгна, в таговите ма ръгна, изрина два камаза, изрина с горче, чекъл, сгорява. Дънери, корени, всякаква сганна. И аз едно време не знаех, че имам много мраза в себе си, но... Съчувствах комфортно с себе си, примирях се, мислех, че такъв е живота в матрицата. Не знаех, че има друг живот. Не знаех, че този свят е простран пред очите ми да закри истинския живот в Бога. Исках да живея за жена, пари, къща и деца и потомство. Това е. После гробище. И аз пи се весели, що ще умреш. Това е радост от живота. Така вярвах и аз едно време. И Господ ме срещна, нали, съответно. И той се оправи с моите камъни, много бързо се оправи. Тъй, и тези хора, идва словото, но то няма корен. Няма корен. И сега гледам как няма корен. Еми, ако няма корен словото в тях или семето на словото в тях, тогава кой има? Кво има тогава? И мисляв. И достигна до извода, че щом няма корен, щом камъните му пречат скалите, не мое корен, че да пусне надолу, където е дълбоката влага, т.е. почвата е плитка, т.е. те са лекомислени хора. Те са така, лесно са отклоняват насам натам. Затова с радост го приемат. Ма те с радост ще приемат, ако дойде някакво окултно учение. Особено ако им обещая изцеление и богатство, аз ще е към Господ. То оня другия, дайте тук изцеление и богатство. Отиде, взехме то. После, то не е изгодно. Не. Става напъс и гонение, нямаш корен. Тоест, тези хора може си мислили, че имат корен. То, съответно, е имало корен, защото е поникнало бързо. Тоест, бързо. Повярвали бързо. Взели се радват, бързо са покаяли, ходили много на църква. Аз се той казвам печка циганска любов. Дето бързо се запали и после няма трайност, няма дебеле ту или като го запалиш една цепеница да го държи. Тя е просто една чиникия. Бързо пали, бързо такова е нататък. Много така има вярващи в България, които по този начин вярват. Временно. И няма корен. Няма дебел хубав корен. Той дори да има корен, не може да проби през скалата, защото скалата му пречи. Защото неговите интереси са над словото. Се чуих, и като няма корен, защо Господ казва, че няма корен? В крайна сметка той е поникнал бързо. Излязло е нагоре. Видяло се, че има някакъв ефект от словото. Но корен, вика, нямаха вътре в себе си. Хората няма ли корен вътре в себе си? В характера си? Тоест, излиза, че словото не е променило характера. Че той е било една мода. Той е било едно увлечение. Той е било нещо авантюристично за тях. Приключение. Но то не е променил характер. То не се е докоснало до дълбините на сърцето. Защото като си отгоре, само ясно. А дълбоко, дълбоката почва, както и в четвъртия тип хора, добро е честно сърце, то не е стигнало до стойности да ги промени. Това била една мода. И се викам, и като нямаха корен, кой имаха сега? Кой имаха? Кой имаха? И мисля сега, кой имаха? Кой имаха? И една такава дума е те изкристализира. Просто ми селска глава, имаха изгода. Те имаха изгода от словото.
Става казвам много хора в местните църкви, които са ориентирани на просперитетно евангелие или поне с един крак са стъпили там, ходят там и вярват в Бога заради изгода, заради лесното, заради приятното, с хубавото лесно се свиква. И ако стане напас или гонение за словото, извинявам се за думата, но повечето от тия хора ще отпаднат и затова отправям открит укор към техните водачи, които ги учат на лесното, на недисциплинираното евангелие, че няма нужда от корен, няма нужда от здрави основи, ще вярваме в Бога е тук за ползата, за той за ние, ще се веселим, ще пеем, ще правим хваления, радост голяма, той за ние, това не е другия, третия. И сега ако стане пак комунизма, като едно време затворят границите, колко хора от църква пробуждане, мен ме интересува наистина живо, ако или от другите църкви, или сами аз, няма значение. То на всеки ще дойде, като дойде изпитнята, като дойде напас и гонение, като дойде реката, бурите, духнаха за оня човек, дето построи къщата си на пясък. Да построиш къща на пясък е лесно. Имаше друг, дето задълбочи, копа, докато стигна на скала на здрава основа. Знаем коя е скалата. Господ Исус Христос, а пясъка какво е? Пясъка са временни неща. Бързо за Евангелие. Правим това, струваме ура, тута днеска не има, утре на няма. Това е положение. Може да продължи 25 годините. Такъв християнски живот, който да изглежда духовен, който да изглежда, че порасна, расте и радост имат дори. Имат радост. Говорим за радост, ама тая радост вечна ли? Оказва се, че не е вечна, защото когато дойдат скърбите и изпитанията, радостта им свършва. И те се отказват от словото, защото нямаха корен в себе си, привременно вярваха. А какво имаха в себе си? Имаха изгода. Те имаха изгода. Другата група хора, в които словото идва, които не достигат до вечните радости, но имат по-голям шанс от те с плиткото вярване, са точно светските вярващи. Това е най-голямата категория от хора. Там попадаме всички. Примамката на богатството, светските грижи, удоволствията на живота. Това са бурени, които растат заедно с словото в сърцата им. Ползват същия ресурс, същата почва. И го изпиват, увиват се около него и накрая то пораства и те порастват, увиват се около него, заглушават го и то не даде озрял плод. Они усилнаха още началото, като изгря слънцето, дуна вятъра. Толкова. Това беше. И накрая имаме четвърта категория хора. Хора, които вземат словото много насериозно, закопават го някъде дълбоко в себе си, в сърце, с добро, покорно сърце и даваха плод с търпение и усърдие. Тоест, то пада на дълбоко, то променя характер и мина време, докато изби, защото корен има. И защото трябва да се плеви, вие пасторите, плевите ли се в църквите? Защото на друго място в притчите на Исус Христос се казва, че нивата е света, жетварите са ангели, човешкият син е сеяча, на доброто семе, семето са чадата на царството, а чадата на Сатана са плевелите. Тоест, зли хора, зли водачи имаме, които задушават истинските вярващи. И т.н. т.н. Така, върви ли това видео, бе? Е, 18 минути. Сега искам да вас запитам, той беше продължение от предната серия, да ви запитам за нещо, да видим дали ще можем да отговорите. Е, тук съм си ползваме съвременната технология, съм задал на търсачката нещо, стар и нов завет на Библията. Какво е общото между Евангелието от Лука, 8 глава, 13 стих, Псалм 4, Псалм 4:7, Второзаконие 28:47, Евангелието от Лука 15:7, 2 Коринтияни 12:10, Псалм 51:14, Псалм 16:11 и Лука 10:17. Какъв език говориш, ма, Баометрия? Какви лук има? Какъв лук, ма? Честно, не се ли слага, ма? Кво е общото?
Аз ще ги зачита всички тия стихове, ако искате. Нямаш никакъв проблем. Нека започнем с Второзаконие. 28:47. Цъкаме. Тук има едно предупреждение. Стария завет от Бога, което казва така. Това е за точно религиозни сухи скумри. Нещо не иска да ме направи фокус. Екран се отразява. Няма значение, ще го чета и те и вижте, огледате някакси на Кестиармена Чорчук. Понеже не си служил на Господа своя Бог с радост и веселие на сърцето поради изобилието на всичко, затова ще слугуваш на враговете си, които Господ ще изпрати против теб. Тоест, ако ние не служим поради изобилието и благословението и просперитета на всичко, на нашия Господ с радост и веселие в сърцето, поради изобилието, т.е. благословението, просперитета, това е просперитет, що е много яко е нафърляло от небето, плодородни времена и т.н. Ако ние обаче сме ниски, е да, Господ, дай Господ, да се спомним за многострадалнията Йов. Многострадалния Йов не беше многострадален, той беше най-коравия праведник в Библията. Аз не обичам думата многострадалния Йов. Праведният Йов. Праведен. Който въпреки, че имаше много страдания, беше праведен. Нека ти кажат, многострадалния Йов. Едно и много смачка. Оле, дано Господ не допусне оттам да мини. Мале, мале. Да имаме радост и веселие на сърцето за изобилието на всичко. Имаш изобилие на всичко, ама в изобилието на всичко се включва и мир, бе. Мир, липса на война, плодовити времена, да си здрав, снагата ти да е здрава, т.н. Абсолютно всичко, което е необходимо за един нормален човешки живот, ако го имаш, ако го има, мир, радост, заплати, храна, топло, т.н. Не си в лишение, ние трябва да се радваме и да благодарим на Бога. Защо? Защото ако ние не го правим, ако ние не сме благодарни, толкова е там, ние имат повече, ходят на Дубай, кой е 12 часа работа, нощ не сменя, блъска и късенки под очи си, Господ. А давам почва, давам почва, фърля. Разбирате, тук става дума за неблагодарност. Тоест, ако ние не сме благодарни на това, което Бог ни дава, той ще се е доса, защото ние го считаме за нищо, и ще ни предаде точно обратно да служим на враговете. Му. Враговете ни. Ама и неговите врагове, т.е. на мъчителите. Така, четем нататък. Чакай. Псалм 4:7. Сложил си в сърцето ми радост повече от тяхната, когато им се умножава житото и виното. Дори ако го разцъкнем този псалм, то не е само това. Сложил си в сърцето ми радост повече от тяхната, когато им се умножава житото и виното. Въпросът на него, кому се умножило на този човек. В мир ще легна и ще спя, защото само ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. В един друг превод пише и в самотия, в изоставеност ще легна и ще спя, защото ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. В самотия, като зарежат. Мнозина казват, кой ще ни покаже добро, кой ще ни даде просперитета, кой ще фърли тук малко изобиле. Издигни над нас светлината на лицето си, Господи. Келфай да, от кяра, да имаш всичко и Господ да ти е досан. Файда няма. Ама ще го разберете. Сложил си в сърцето ми радост повече от тяхната, по-голяма от тяхната, когато им се умножава житото и виното. В мир ще легна и ще спя, защото ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. Така, продължаваме напред. Търсим общото между тези стихове. Псалм 30:11. Обърнал си плача ми в радост за мен, съблякал си ми вретището и си ме препасал с радост. Така. Псалм, който се цитира и в посланието към евреите в Новия Завет,
Той е оригинала, Псалм 45:7. Възлюбил си правда и намразил си беззаконие. Затова Боже, твой Бог ти е помазал с масло на радост или миро на радост. Това е специалното, елея. Повече от твоите събратя, т.е. нашия Господ Исус Христос, защото за Него се говори тук, има радост по-голяма от Неговите събратя. Тук ще си поговорим за радостта, която имаха нашия Господ Исус Христос и апостолите. Ако нямам време, ето го листа, зависи колко се разпростра. Аз съм се написал думата радост в Деяния на апостолите. За какво се радваха апостолите? Защото ние, нали, като сме християни, трябва да сме подобни на Христос и на Неговите апостоли, съответно. Така, четем нататък. Това всички са псалми на Давид. Псалм 51:8. Дай ми да чуя радост и веселие, за да лекуват костите, които си струшил. Мхм. Искате ли го цъкнем? Да го прочетем. Това е псалма, след като той предаде с заговор хетеяца Урия, защото прелюбодейство с жена му Вицаве или Вирсаве. Избави ме от вината за кръвта, о Боже! Боже на спасението ми, езикът ми с радост ще пее за твоята правда. Така. Така казва Давид. Не ме отхвърли от лицето си и не отнемай святия си дух от мен. Сътвори ми чисто сърце, Боже, и непоклатим. Постоянен дух обновявай вътре в мен. Това дед го запягва в колата. Върни ми радостта на спасението си и не ме и ме поддържай с дух свободен. Това всичкото е в Псалм 51. Какво виждаме тук? Не отнемай святия си дух от мене. Така. Още малко. Ей, тук намерих друго. Търсачката ми го изкарва. Псалм 68:3. А праведните ще се веселят, ще ликуват пред Божието присъствие и ще ликуват в радост. Ще ликуват, ще се веселят. Ликуването е викане, крякане. Какво съм търсил на търсачката? Думата радост в Стария Завет. Сега ще я потърсим в Новия Завет. Така. Гледайте май тук, сега ще чета. Лука 8:13. Какво пише в Лука 8:13? Падналото на канарата, на скалата са тези, които като чуят, приемат словото с радост, но те нямат корен, а вярват само временно. И като настане изпитание, отпадат. Да? Марк 4:16, другото евангелие. Също и посятото на каменистите места са тези, които като чуят словото, веднага с радост го приемат. Веднага и сега ставам вярваш, бе, и сега се покаям, алилуя, бе. Нямат обаче корен в себе си, а са кратковременни. Суетни. Кратковремието е суетност. Бърза мода, депеш мост. После, когато настане напаст или гонение заради словото, веднага отпадат. Както веднага са повярвали, и тъй веднага, мале, отпадат. Така. Матей, в три евангелия го има, еш. Матей 13:20. А посятото на каменистите места е онзи, онзи е той като тебе, е той като мене, конкретен човек, който чува словото и веднага сразу го приема. Ей, ба, меца, ги, как проповядва. Да, ще стана и аз християнин, взема да стана. Корен обаче няма в себе си. Има една изгора, едни сметки, едни калкулатори. И е кратковременен, суетен. И когато настане скръп, тежко или гонение заради словото, на часа отпада. Бързо повярвал, бързо се наакал. Това е положението. Така, четем нататък. Търсачката съм задал думата радост. Така, сега сме на Лука 15. 15:7. Какво пише в 15:7? Казвам ви, че също така ще има повече радост на небето за един грешник, който се кае, т.е. един човек, който се покая от греховете си, отколкото за 99 праведници, които нямат нужда от покаяние. Лука 15:10. Също така казвам ви, има радост пред Божиите ангели за един грешник, който се кае. Т.е. на небето небесните обитатели също имат някакъв вид небесна радост, която е свързана с покаянието
обръщан от греховете на нас като земни жители. Виждате ли небето за какво се радва? Не се радва, че аз съм си умножил житото и виното. Радва сега се покая. Га се помиря с Бога и се отвърна от нечестивите си пътища. Радостта ми върни от спасението си, казва Давид. Продължаваме нататък. Лука 10 трябва да е. И 70-те ученици, освен 12-те, се върнаха с радост и казаха: Господи, в Твоето име демоните ни се покоряват. Ей, Господи, власт на демоните ми, ни изцеляваме, ни правиме, ни пророчества, ни дарби, натъпкани сме догоре, бе. Харизматици сме до тук е тебе, утра харизматик, бе. И той им каза: видях Сатана да пада от небето като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате змии, скорпиони и власт на цялата сила на врага, нищо няма да ви навреди. Трябва да имаме и това. Ние сме повече от победители, чрез това, което ни е възлюбил. Обаче не се радвайте на това, че духовите ви се покоряват, а се радвайте, че имената ви са записани на небесата. Тоест, това, че ние вършим всички тия неща, е хубаво, радостно, ама е временно, защото всички дарби, пророчества, откровения, те ще се прекратят. Обаче името ти да бъде записано там, крайната ти дестинация, той да те е приел, ети това е нещо. Това ми файдата, цял живот съм изгонвал демони, съм проповядвал, да съм дал милостини, ходил по църкви, напред-назад, каквото идея, да съм пял хубави песни и накрая да не вляза в царство. Никаква файда. В същия час Исус се зарадва в духа. Значи имаме радост в духа, имаме радост в плътта. Плътта е житото, виното. Той зарадва в духа. От какво се зарадва нашия Господ Исус Христос? Вижте думите му. Тук сме пак в Лука 10 глава 21 стих. Благодаря ти, Отче, Господи на небето и земята, че си скрил това от мъдрите и разумните, а си го открил на невръстните. Да, Отче, защото така ти се видя угодно. Това е точно когато Той им казва да не се радват на знаменията и чудесата, които се извършват чрез тях, но да се радва, че имената, финалната им дестинация, гражданството им е определено в небесата. И той се зарадва в духа. Тоест, имаме радост в духа, която идва от мъдростта на Бога, от откровенията на Бога, от това да видиш цялата картина. Ние тук ние са бим-бим, граем се на църква, ходим в неделя, сряда, тъй, да, после молим за тъй, обаче ние сме забравили на къде отиваме. И ние не влизаме в царството с радост. И просто ходим на църква. И пеем хваления. Докато разгръщам търсачката, мога да ви кажа, че деяния на апостолите е пълна с радост. Ще се очудим какво, от какво са радвали апостолите, дето ние днеска не са радваме. 2 Коринтияни 12:9-10. 2 Коринтияни. Павел казах в тая предната част, че това е мазохизъм, ще кажат. Ти да намираш радост в гонение, удоволствие да намираш удовлетворение в това, че те гонят, че те лишават, че те хулят, че те трепят. Ти си голям мазохист. Вие християни си големи мазохисти на Бамето. Аз до сега ще я повярвам. Аз май съм от уния, дето те и привременно да вярвам. Ама ако ще трябва да изпитвам върховно удоволствие, той да ме бия на мандакова, ама къв то мазохизъм на Бамето. Ма ти Фройд не си личел, ама. Ма Ницше не си личел. Ви си много бъркани мозъци сектанти. Аз не мисля за разумен човек. Ама ще ми кил да гледам как те бият, пък ти да се смееш. Хе-хе-хе, много смешно. Много смешно. Павел е имал някакъв трън в плътта, пратеник от Сатана да ме мъчи да не се превъзнасям. Това е някаква болка в тялото, някаква болест. Защото той поради многото видение, откровение, многото харизматични. Чай, значи искам да кажа някаква дума, която не съществува и се опитвам да измисля момент. Абе, харизматични. Може да се превъзнесе. И Бог, нали, в милостта си му дава един трън да го някаква болест. И Павел се моли така три пъти за това нещо. Сега има пастори, дето са много така, надучи, много откровения. Те са най-великите пророци така в България. Къде ви трябва в плътта да не се превъзнасяте?
Бог трябваше да ти даде трън в плътта да те мъчи, да не се превъзнасяш, като се правиш, че си отрангана. Павел, като гледам трън в плътта, няма, ти ми само си лъскаво облечен. Павел се молил три пъти Бог да му го махне. Три пъти. Това е човека, който изцеляваше хора. И Бог му каза: Павел, моето момче, слушай се. Изкарай химическия молив на примчи. Достатъчна ти е моята благодат. А Господи, замани от мене тази болест, вас тук проповядвам изцеление, изцелявам други, за мен що няма. Достатъчна ти е моята благодат, защото силата ми се показва съвършена в немощ. Божията сила се показва съвършена, необезпокоявана, когато ни пречи човешката мощ. Аз съм мощен, вярваш, мощното име на Исуса Христа. Немощ. Тоест човека немощен. Той не може да прави нищо от само себе си. И така, с голяма радост ще се похваля по-скоро с немощите си, за да почива на мен Христовата сила. Това е радост, която идва от Духа. Святия Дух трябва да ти открие, че Божията благодат и Божията сила се показва съвършенна, необезпокоявана. Когато ние пречим ни с човешките си сили, с нашите си претенции, присъствие, огоеността си. Аз съм великия Божия човек. Когато аз проповядвам, тогава ще аз знамените чересата. И аз събиря ти десятъците, келехи. А? Айде, братя и сестри, веднага идвайте тук, бързо, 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 комунизма. Дай, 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 дай. Сега ще излезе, братешка. Попа. Айде, ние сме тук на месеци на Господ. Целуй ръка, не те звъртя с кадионцата. Айшк! Той достигнал до преломната точка, че се е молил тая болест на плътта му на самани три пъти, не един път, три пъти се е молил. Имал дързостта три пъти да моли Бога, значи на него му е пречило това нещо. Или той е бил достатъчно дързък три пъти. Бог не му отговаря. Три пъти се моли, Бог му казва: виж какво, Павеле, аз съм ти дал толкова много благодат, за да не се превъзнасяш, защото и ти си човек, поради многото откровения. Съответно, силата ми се показва съвършена в немощ. Да си спомним за един български светец, Иван Рилски. Чудеса. Чудотворец. Ай, живял с един чул, там горе в едни планини, от ляво духа, от дясно, от север духа, спял там на някакво скално ложе. Идеалния идеал, всички ходили при него да се изцеляват. Той с единия крак живял в духовния свят. Силата Божията се излива, когато нашата плът е немощна. Когато ни уповаваме на плътта, на дипломите си, на теологите си, на църквите си, на микрофоните си, кой ни ли е? Еш, на остроумието си. И сега да бъдеш смирен, той когато такова, това на кой маска с палата, бедното и не бра, бра, бра. Нали цитирам тук един съвременен лъжен светец. И той казва: и така, с голяма радост ще се похваля по-скоро с немощите си. Не и с другото, че няма се хвали, но по-голям акцент се слага с немощите си, за да почия на мен Христовата сила. Защото ако взема се хваля с другите работи, Господ ще оттегли силата си и ще трябва да усилвам и микрофоните, да си мислят хората, че има помазание. Като ги три се бита, свикат и голяма присъствие, направо мозъка ми се отвя. Затова намирам удоволствие. Или радост, удоволствие, радост. В укори, мръсник, в лишения, къде е просперитета, в гонения, а Павеле, ти, що ти слаба вярата затуива, в страхове заради Христос, ма ние сме най-смели, аз не се страхувам дори от Господ и много обичам да си слушам моите проповеди, защото са много добри. Аз съм един самовлюбен нарцис. Затова намирам удоволствие, веселие, удовлетворение, радост в немощи, укори, лишения, в гонения и в страхове заради Христос. Ама що е, Павле? Защо си мазохист и кава, ба, меца, иди в православната църква, кажи на попа, застани на 2 метра и той като завърти, кадилицата да изшиба един път и ще завърнеш правата вяра, сектант мръсен. Защото когато съм немощен,
тогава съм силен. Когато си немощен, само себе си, тогава на тебе почива Божията сила. Ете, това е откровение от Духа. Намери го в вашата църква. Пала, пасторе, баба Мецата обиди вече три пъти. Направи та на грънци и плява да направи. Да, що се смея? Еми радост от Господа, пасторе, небесна радост ми.